Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Стефан, и моята съпруга Бедрие имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Муто и Наска. Тържеството ни ще се състои на 15.06.2024 година в село Тулово пред домът ни от 1:30 на палатка Уникат. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Fashion Group. А вашите незабравими моменти ще заснемат екип студио Димитровец. Благодарим, очакваме. Nunca mă frâu, oxigeni mu ka boty. E zemra po thoret një dy. Pulsin emergjens veç për ty.